Да вярваме, че всеки един от вас ще бъде изцелен. Съгласни ли сте? Father God, in the name of Jesus Отче, в Christ, името на Исус Христос, I take authority over every аз spirit of имам власт infirmity. върху всеки дух на болест. I bind all witchcraft powers right now. Връзвам всяка магиосническа I сила. command them to be still. Заповядвам да ги I напусне. take authority over the spirit of Jezebel Взимам власт на духа на Езабел. and sickness. И всяка болест, I bind them powers right now. заповядвам да се махне точно In сега. the name of Jesus В мощното Christ. име на Исус. I pray, Lord, you'll set them free Заповядвам да бъдат from свободни. every spirit of infirmity Всякакъв дух на and every прелюбодейство. spirit of sickness. Всякакъв дух на болест. Right now, in Точно сега, Jesus' в name, името на Исус. receive your healing. Приеми Твоето изцеление. Receive your healing. Приеми Твоето изцеление. В името на Исус. Халелуя. Бъди изцелен. Бъди изцелен. Някой да помогне, ако някой падне, да го държите отзад, ако може. Бъди изцелен в името на Исус. Бъди изцелен в името Stand на behind Исус. this somebody. Нека да стои някой зад тях, Stand behind че them. Бог може да ги докосне да падне. Исус. Бъди изцелен. Бъди изцелен. В името на Исус. Бъди изцелен. В името на Исус. Бъди изцелен. В мощното име на Исус Христос. Бъди изцелен. Бъди освободен. Бъди свободен в името на Исус. Бъди изцелен в името на Исус. В мощното име на Исус. Бъди изцелен в името на Исус. Бъди изцелен в името на Исус. Бъди освободен в мощното име на Исус. В името на Исус. Бъди изцелен. В името на Исус. Бъди изцелен. Бъди изцелен в името на Исус. В името на Исус. Бъди изцелен в името на Исус. Бъди изцелен в мощното име на Исус. Халелуя, Господи изцелен. Който Аз съм изцелена. I'm healed from the Lord. Благодаря. Every problem gone. Проблема отиде ли си? Сега. Yes. Халелуя. Ела тук на сцената. Go. В името на Исус. Халелуя. Бъди изцелена в името на Исус. В мощното име на Исус. What's your problem? Какъв беше проблемът ти с сърцето му? В името на Исус. В името на Исус. В името на Исус. Бъди изцелен. Anybody you've not prayed for? За някой, който не сме се молили да дойде насам, дойдете насам, които сме изпуснали. Who wants to pray? You'll do. What's the problem? Problem. Бъди изцелен в името на Исус. Отиди си в името на Исус. Бъди изцелен. Бъди изцелен в името на Исус. Anybody else? Някой друг? Problem. Where's problem? Служи ръка на това място. In the Бъди name of изцелен в мощното име на Исус Христос. Алелуя. Бъди изцелен в името на Исус. curse on the spine, Всяко on the stomach, spine, straight in the name of Jesus. в името на Исус In the name of Христос. Jesus. В името на Исус. Go. В мощното име на Исус. Бъди изцелен. В името на Исус. Бъди In the изцелен. name of Jesus. В името на Исус. Бъди изцелен. В името на Исус. Халелуя. Ваша в името на Исус Христос. Бъди изцелен. Бъди изцелен в името на Исус. Движи. Раздвижи рамената и врата. В името на някой друг да сме изпуснали елата насам. Проследели. В името на Исус. Бъди изцелен. Бъди изцелен. В името на Исус. Бъди изцелен. В името на Исус. Алелуя. В мощното име на Исус. Бъди изцелен. Халелуя, Боже, ми благодаря. В името на Исус. Бъди изцелен в името на Исус. Халелуя. Father God, heal this area of faith. Yes,
Отче, в името на Исус, изцели го, Господи, в лошото на Исус, разреши всяка болест. Някой друг Anybody you've not paid for? За някой друг не сме се молили. Орма шала рабасата, решите великите рабас, Господи, изцели. Бъди изцелена в името на Исус. Бъди изцелена в името на Исус. Бъди изцелена в мощното на Исус. Мощното на Исус. Някой друг език е сам, който сме изпуснали? Anybody you've not paid for? Има ли някой, за който да не сме се молили? They may not been faithful. Okay. I want you to try yourself. Искам, седете си, да проверите себе си. Listen, I believe everybody should be healed. Аз вярвам, че всеки един от вас ще получи изцеление тази нощ. If you know you're healed, come forward. Ако обаче вече знаеш, че си получил нещо и се стана сега с тебе нещо и получи изцеление, ела тук напред за момент. Да If разкажем you на know you're другите. healed, come on in, please. Ела тук да разкажем на другите. Ако някой знае, че нещо... Try yourself. Провери себе си. Do something you couldn't do. Да прави нещо, което не си можел да правиш. If you've got a tumor, see if it's Си soft. имал тумор, вижда ли не си отишъл. Is anybody else? Има ли някой друг? Okay. Окей. So two people have been healed. Двама души са били ценени, ще свидетелстват. Okay, let's everybody who would pray for healing, not been healed, come back up. I'll pray for you again. Нека всички, които бяха тук и се молихме, но мислите, че не сте още получили чудо, One at a time. елате още един път, ще се помолим за First вас. of all, Пак елате. first of all, Вчера така два пъти се молихме, едно first of момче all, прочу. Tommy, what was this lady's Какво problem? се случи с теб? Много бляха колената и сега все едно имам I нови have big крака. pain in my knees, but now I feel very well in my legs. Nothing. Няма болка. Халелуя. This lady here. What was your problem? Какъв беше твой проблем? Брати и сестри, ви знаете моя проблем. You know my problem. Имам рак на гърдата. I have cancer И in my от breast. самата операция ми са рязани хвърлити. There is От тук ми беше всичко кораво. There is heart here under my От самата терапия. this therapy. Сега в момента ръката си я чувствам Now I отдолу. feel- До сега не я чувствам ръката. I was not sensitive before. Благодаря на Бога. Thank God for this. Hallelujah. Hallelujah. How many more ladies here with the same problem? Колко жени има тук с подобен проблем, като нея? Дигнете си ръка. Ако има... Raise your hand. Yeah. Raise your hand. Дигни ръка. Ако има жени с подобен проблем, не се притеснявайте. Father God, in the name of Jesus, Отче, в името на Исус, нека се помолим за I тази. break that curse over there. Спомням това проклятие In the в name of В Jesus. името на Исус. Be set free. Бъди I освободена. break that curse of cancer now in Jesus' Проклятието на name. рака Be сега. set free now in the name of Jesus В името на Christ. Исус Христос. I command that cancer to wither and die now Си in отиде Jesus' сега name. в името на Исус. Leave that body Напусни това тяло in the name of в Jesus името на Christ. Исус Христос. Amen. Амин. Amen. Amen. Амин. Hallelujah. Халелуя. You know, the same thing happened in Brazil. The pastor's wife had cancer of the breast. В Бразилия, като бяхме, имаше същия проблем. Жената на пастора имаше рак на гърдата. И изведнъж се оказа, че много жени имат същия проблем. 9 жени. And the cancer left every night. И се помолихме за тях и на всяка една рака изчезна. Hallelujah. Халелуя. Please hand me the promise. Кажи ръка на пълното място. Gather, put your hand on something. Може ли обясниш какво точно е проблем? Father God, we break this curse right now. Господи, ние смъваме това In the name of Jesus проклятие. В името на Christ. Исус We Христос. command this cancer to loose up. Да си отиде тази болест. In the name of В името на Jesus. Исус. Be set free. Бъди свободна. In Jesus' В name. мощното име на Исус. In Jesus' В name. името на Исус. Be released. Ние те освобождаваме. In the name of В Jesus мощното Christ. име на Исус Be Христос. healed. Бъди изцелена. In Jesus' В name. името на Исус. Amen. Амин. Amen. Амин. Амин. Hallelujah. Hallelujah. Халелуя. Слава на Исус. Nick, your legs. Your knee, is it any better? Is it any better?
Swelling's gone down. Okay. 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 Arthritis. Okay. Нека се молим за брат Ник, който има проблеми с колената. Отче, в името на Исус, аз се моля, всяка ерия от травма, която е причинил и катастрофа, взимам власт на всеки дух, който е дошъл от това нещо, от тази травма, в името на Исус. Да го допуснеш, всяка болест, сега, в името на Исус, да свободен в мощното име на Исус. Прави това, което можеш да правиш. Божи, подобрение чисто казвате. Има ли болка? Няма болка. Какъв беше проблема? Is it still there? Is it tumor? Може да пригласиш ли? There's something I feel now that it's here. Bring it to Jesus. Снова се толкова живота в физически. Да не свободно в името на Исус. Отпусни в името на Исус. Освободи в името на Исус. Алелуя. Господи, исцели го в името на Исус. В името на Исус. Огнеш да се надеш. Ако някои искат да имат деца, нямат също да дойдат да се молим за тях. Отче, в името на Исус, Господи, цари, съвършена, в името на Исус Христос, изцели своята душа, да посети. Нека се молим за нашия брат. В името на Исус.
In the name of Jesus, free. Насочим ръце да се помолим това семейство. 11 години няма деца. Вярваме, че Бог може да изцелява всички. С нея, в името на Исус. Вирма шаларава сърдърбаш. В името на Исус. Господи, подарим деца. В името на Исус. Да съм чекал да къс микрофон. Да чекавела и къси чекай ще Халелуя, нека да се молиме, Боже, в името на Исус. Вземе власт на този дух на смърт в името на Исус. Да го смием в нощното име на Исус. Да се молиме, Боже, в името на Исус освободи. Отпий тези невидни връзки в името на Исус. Изчезна. Изцелия своя Боже. Пусни в името на Исус. Халелуя, в името на Исус. Смъбрем кръвната връзка. Съкна да изчезна. В името на Исус. Халелуя. Ще благослови това чудесно семейство в името на Исус. Славаме в мощното име на Исус Христос.
Изпълни Святи Душа Слово за името си. В името на Исус. Има другия лък. Алелуя. В името на Исус изцели го. В името на Исус. В името на Исус. Изцелен в името на Исус. В името на Исус. Се молиме, Бог да го изцели. Що му миличка плачеш? Бъди изцелен в името на Исус. Изцелен. Не се наведи. Бъди си готов. Много смело. Спокойно. Това се наведи. Как се чувстваш? Бог има ли си? Пробай. Yes, little bit. Yes, little bit. Ще го отидеш. Намери си го. Колко в името на Исус. Както е действо лъчо. Пробай се. Hallelujah. Say David. Кажи David.
Има ли някой да изкаже свидетелство? Чувства Божията благодат. Има ли такъв някой? Няма. Значи нямаше благодат. Добре. Малко няма гласа. Че съм добре. Благодаря на Бога и отделно Бога ми беше зле. Смисъл тук гърдите ми много ме боляха. Сега чувствам освобождение. Остава само да се възстанови, но аз вярвам, че тази вечер ще се възстанови. След това. Някой друг има ли да свидетелства? И аз искам да благодаря на нашия жив Господ, наистина, когато уповаваме и вярваме наистина с цялото сърце и цялата си душа, Бог наистина върши чудесата си. Благодаря на Господ, аз съм много му благотвориш вътре самия ми кокъл и като почна да работя вътре на боли кокъла. След това, като взема да се навеждам да правя нещо, не мога, трябва да взема да бъде да вървя едно известно време и тогава да се задвижи крака. Но благодаря на Господ. Няма никаква болка. И за гушата. Гуша имам. Появи ми се гушата. Преди да се моля, нямах болки. Взимават, като се помоли брата за мен, почувствах, че нещо ме потиска. Втори път, когато се помоли брата за мен, благодаря на Господ, нямам болка. Никаква болка нямам, но знам, че постепенно това топче, което го имам, то просто ще се събави. Благодаря на нашата жител. Някой друг има ли? Има, да. Ще го бъда сега. Аз малко съм по-дълга. С нощи ходих да играя си между на топката и на земята. Днеска много трудно изкарах на работа, обаче благодаря на Бога даде ми сили. Когато дойдохме от църква и аз дойдох с вярата, че не човека ще ме изцели, но Бог ще ме изцели чрез него. И даже когато дойдоха да ме извикат да се молят за мен, аз казвам, за кой ще молят за мен, аз защо ми няма? И святата ми напомни мен и закака. И още като се помоляха за мен, той ми мина. Но, защото аз съм човек и имам съмнение в себе си, и сестата до мен ми вика, мина ли че? Аз казвам, чакай да видя наистина да не ми мина. Когато скочих на кръка си, той не ме видя. Аз не можех да ходя, даже всички ме видяха, че куцам. Но благодаря на Бога, че Бог ме изцели. Добре, слава на Бога, можеш спокойно да риташ футбол вече. Добре, други? Други имаме ли свидетелства? Аз вярвам, че вижте, в нашата църква в Елин, която ни гостуваше пастор Дейвид преди 2-3 години, имаше едно момиче, някой от вас, от сестрите, което имаше тумор в мозъка. Но той излезе, той се помоли с необикновена молитва, както сега, и тя си седна, защото тумор в мозъка не как да разбереш дали си изцелен или не. И следващата седмица тя отиде на лекар и в следващата неделна служба дойде и каза, докторите казаха, тумора го няма.
Вече ще се оправи. Точно дете на лека да се проверете, които смятате, че има някаква промяна в вашия живот. Бог да ви благослови, има чудесна благодат във вашата църква, много ви се радваме. Поддържите този огън, никога не се карайте помежду си, задни мисли помежду и да няма. Вие сте едно голямо сърце за Господа, така че не връждувайте помежду си, да се обичайте. Вярвам, че и в неделя може би ще служим за последно. Бог да ви благослови. И с една последна песен да поздравим всички брати. В неделя ще бъде последната служба с тях. Бъдете приятели болни, тези, които не са изцелени, в неделя може би ще бъдат изцелени. Вярата ви ще порасне. Четвърна. Бог да ви благослови. Бъдете успешна седмица. Да, нека да дадем Господна. Тези, които ще участват в Господната, нека да се изправят. Като искаме да вземем и да възпоменем кръвта и тялото на Господа Исуса Христа. Боже, кажи тези думи, които казва пред своите ученици, че това е Твоята плът и това е Твоята кръв. Моля Те, Господи, нека всеки от нас да вземе с разбиране, разпознавайки, Господи, Твоята жертва на кръста. Днес възпоменаваме пред всичко видимо и невидимо, че нашия Господ Исус Христос премахна грехът от цялото човечество, премахна бездната, която стоеше между Него и нас. И сега имаме свободен достъп до Исус Христос. Моля Те, Господи, нека никога да не забравяме. Вложи в сърцата ни, Господи, този спомен, който взимаме чрез Господната. Никога да не забравяме за тази жертва, но непрестанно да Ти благодарим, защото Ти си жив и продължаваш да върши чудеса. Амин. Господите до Твоите ръце, правите своя Ти добре, издигаш ги пред Твоя кръст и казваш милост за мен. Господите до Твоите ръце, правите своя Ти добре, издигаш ги пред Твоя кръст и казваш милост за мен. В Твоите рани има живот, в Твоите рани има живот, Исусе, за мен. В Твоите рани има живот, в Твоите рани има живот, Исусе, за мен, за мен. Зная сега, изкупен съм аз, изрицам с Твоята кръв, застанам сам пред Твоите нозе и моля за Божия Исус. Зная сега, изкупен съм с Твоята кръв, застанам сам пред Твоите нозе. Разпознавайки в този хляб, Твоето тяло, което е било разчупено за нашите немощи и болести, нека да се свети името Ти. Боже, ние приемаме изцеление чрез тази Господна. Ако не сме били изцелени чрез молитвата, вярваме, Господи, че приемайки това тяло, ние, Господи, се изцеляваме от всяка една болест. Благодаря Ти за изцелението, което ни даваш сега. Трябва с благодарение и признателност, разпознавайки в това вино кръвта, която Ти си проляла на Голготския кръст за нашите беззакония, проклятия, грехове. Да се свети името Ти до века, Исус.
В събота ще имаме семинар 2:30. Час и половина ще се провежда семинар за освобождение. Накрая ще има и молитва. Така че от 2:30 до 5 часа трябва да свършим. Тези, които имат желание, могат да дойдат тук на това място от 2:30. И след това сме в Пафос, да? И в неделя отново тук служение.